Аз съм Явор Костов, Йондин. Член съм на Ателие Пластелин. Ще дам моята перспектива на нещата, които се случиха миналата година, 2022. Това беше една доста наситена година, както се очакваше. Ние стартирахме подкрепени от едногодишния грант към Национален фонд култура. И това предопредели наистина доста интензивна програма, каквато беше и 2021, но този път имахме повече външни участия. Може би. За мен приоритетни винаги са били социално ангажираните, социално чувствителните форми на изкуство и в това отношение аз бях много доволен за това, че при нас се случиха неща, които които ни така подкрепят нашата визия за наистина едно такова изкуство, едно отворено, достъпно изкуство. Изкуство, което се занимава с социални, даже политически аспекти на нашия живот. Здравейте! Казвам се Николина Богданова и отговарям в Ателие Пластелин за изложбите, които се случват в него. Също така, при много години участвах в стартирането на това пространство като име и идеи. И през годините се сформирахме екипа, който вече повече от 7 години не е променял членовете си. Много се радвам, че именно за мен останаха организирането на изложби като отговорност, защото това ми дава възможност да общувам с много колеги, защото аз също съм артист, художник по професия и това е моя начин да общувам с колеги. Здравейте! Аз съм Анна Икономова Тренска и съм един от ръководителите на Ателие Имаго. Стартирахме Ателие Имаго в края на 2021 година. Си направихме подарък и снимахме първото видео на Имаго. Мисля, че това беше най-прекрасният подарък, точно на 30 декември с Николина Богданова. Направихме това видео и монтирахме го и пуснахме в интернет. Здравейте, ние сме Ателие Имаго. И днес искаме да обявим старта на супер маратон. Стартираме 3 маратона едновременно. Ами Имаго, тъй като Имагото е едно такова същество, което вече от фаза на какъв вида става възрастно Имаго, завършена форма. Ние точно искаме да се занимаваме с хора, и да завършваме техния процес на израстване като артист, като художник, като художници. И решихме, че... Защото Имагото аз преди всичко с пеперудите го свържам. Тя е една ферия, една красота. Един красив процес е това израстването. Аз съм Мартин Ноев и съм член на фондация Ателие Пластелин. През изминалата година аз бях водещ на тренинга Посетивен театър. Нещо, което е част от нашите вече ежегодни тренинзи. През по-миналата година имахме тренинг по форум театър, а пък 22-а година по, както казах, Посетивен театър. Нека спомена, че имаме дългогодишни практики всички от нас в областта на сетивния театър, в областта на интерактивния театър и включително през годините сме правили тук в самото ателие множество проекти, така наречените лабиринт. Това ни позволи да работим в един вече доста по-голям мащаб. Като партньори намерихме театралния департамент на Нов български университет и голяма част от процеса мина на територията на самия университет. Включително заключителния спектакъл, който за наше щастие
беше толкова успешен, че се включи в репертуара на студентския театър. За тези от вас, които изобщо нищо не знаят, да ви разясня някаква, така да имате представа. Става въпрос за преживяване посредством сетивните органи на човека. Тоест, разказа не е, както е в обичайния театър, на сцена, в която нещо се случва и ти съпреживяваш това, което се случва на сцената. Разказа в сетивния театър е посредством, например, обоняние, слух, докосване, сетивни преживявания са и по този начин се случва някакъв разказ. Другото особено на сетивния театър е, че той е индивидуален. Всеки посетител, ние наричаме посетител, а не зрител, всеки посетител преживява нещата самостоятелно. И усещането е, че целият процес, целият така, ние го правим, наричаме го лабиринт, целият лабиринт е създаден само и единствено за теб. Други неща, които станаха и които изключително много ме радват, повод за това ми дава и тази изложба, която е в момента около мен, която се казва Предметът, организирана от 7 млади художника от училищата по изкуствата, съвсем между 18 и 25. Е така присъствието на младите хора в Пластелин, хора, които са в тая фаза, която така едновременно попива, учи се, но и показва някаква посока, която всички се надяваме, че ще поеме към една по-висока критичност, една по-скоро по-висока реактивност към това, което се случва около нас. За нас е изключително важно и това, между другото, залегна в програмата, която, макар и че не беше одобрен проекта, се надяваме да продължим с тази програма през 2023-та и нататък. Програма, която се цели в младите хора и търсене на начини за тях на изява в едни такива форми на изкуство, които са, пак казвам, по-радикални, просто казано бунтарски. Ние, нашият така къс преход от улицата в ателие Пластелин винаги е бил условие за това, тук нещата се случват като на улицата. И се надяваме, че младите хора ще, така, това усещане за свобода, което има при нас, ще ги потикне да мислят, да се събират и да замислят нови неща. Казвам се Светослав Николов и съм част от управителния съвет на ателие Пластелин. Също така съм и директор на Джобен фестивал. Днес ще ви разкажа малко повече за този проект, който осъществихме благодарение на Национален фонд култура, който се нарича Арт Портали, 10 годишен юбилей на Джобен фестивал и 14 години ателие Пластелин. Това са доста години, в които ние се мъчиме и по някакъв начин се надяваме да успяваме да постигнем една независима сцена, която да няма пречки пред възраст, професионален опит, много-много пречки, които са административни, за да един артист да осъществи своя продукт. Така че ателие Пластелин е едно такова място, което хората припознават като място за свободна култура и възможности да видят нещо различно от всички останали пространства. Здравейте! Аз се казвам Ренета Иванова и съм водеща в ателие по изобразително изкуство, което се нарича Аз рисувам като. Аз съм и създателката и автора на ателието. Нека да ви разкажа как се вдъхнових и как започна всичко. Лятото на 2021 година аз преминах през обучение по сугестопедия. И точно там, на това място, аз изключително много се вдъхнових от своето откритие за дълбочината на изкуството, което не познавах толкова добре до тогава. И реших, че трябва да така представя със средствата на театъра, на
на публика, която също не познава толкова добре изкуството, по разбираем и така игрив начин. Редица автори, които са изключително популярни, които са допринесли за големи промени в история и хода на изкуството. И така, благодарение на Национален фонд култура, която подкрепи Ателие Пластелин, ние успяхме през изминалата година да създадем нашата програма, да я надградим, да представим 4 основни автора – Едгар Дега, Клод Моне, Пол Сезан и Винсент Ван Гог. Добре, дошли в... Това е така... Първото представяне на нашия проект, който се нарича «С точка и линия в равнината», който на автора Василий Кандински. Това е един проект, който е част от един по-голям общ цикъл, който се нарича «Аз рисувам като» в случая Василий Кандински. Отходете, да, отходете пространството. Добре, прескачайте. Хубаво. А сега искам да си представите, че ръката ви, която държи, е точка. Точно така, точка. Следващата точка е ръката на другарчето ви, другата страна. Попане. Ги наслагвам, тези, които още са на кръга, изобщо не се притеснявайте. А така и използваме всяка фигура. На квадрата и правоъгълника могат ли да минат в решетка? Да. Ако не я виждаш, не може да ме виждаш. Няма. Аз чувам само. Моята ко-водеща беше изключително професионално. Тя се казва Биляна Георгиева, завършила е художествената гимназия, тя е професионален художник, сценограф и с нея заедно направихме тези ателиета, които представихме в Ателие Пластелин и които бяха част от програмата, все още са част от програмата на Аз рисувам като. Тя е водещата във втората част на ателиетата, в която се случваше самото същинско рисуване. Тя с умела ръка и мекота направляваше хората, които бяха любители и така ентусиазирани да рисуват, но нямаха големи умения за това и те първо откриваха начина, по който могат да се себеизразяват чрез рисуване и през изкуството. Много важно партньорство, което трябва да се отбележи, малко излизам от Джобен фестивал, но така, сдружението на творците с увреждания в България, направихме много ценна връзка, те спечелиха проект към Американското посолство в България. То ги подкрепи да се създаде един уъркшоп, който се проведе в нашето ателие за незрящи хора или с частично увредено зрение на тема сетивна фотография. Или това е как човек с нарушено зрение може да създаде едни прекрасни фотографии. Водещ беше Алберто Стайков и това завърши с една прекрасна презентация, изложба, която беше както и на Джобен фестивал, така и отделно се случи. Имахме връзка на живо с Американското посолство, които също благодариха на нашето пространство. Здравейте на всички! Много ви благодарим, че сте тук. Изключително сме развълнувани. Вярвам не само ние от сдружението на творците с увреждания, както и самите фотографии, чието творби виждате на стените. Това е през окото на обектива. Така решихме да кръстим тази изложба, която е така кулминацията на един курс посетивна фотография за тези от вас, които не съм ви досаждала достатъчно да ви обясня какво точно е то. Сетивната фотография е вид фотография, която използва другите сетива, за да може хора, които са слабовиждащи или незрящи, също да правят фотографии, защото това е готино и може да бъде.
В последните години Ателие Пластелин започва все повече и повече да набляга на различни обучителни програми. И точно по тази линия с един мой приятел Николай Добрев решихме да се включим и ние в този така важен път на ателието. И организирахме серия от 10 семинара, разделени в 5 дни, съответно на 5 различни теми, посветени на различни музикални епохи, на така сравнително съвременната музика, именно от 50-те години насам. Като всяко едно от тези събития беше посветено, съответно, първото беше на музиката на 50-те малко, 60-те години, съответно и всички социални случвания около този период, съответно хипи вълна, така нови технологии и възможности. Второто ни събитие беше посветено на пънк културата, съответно вече 70-те години в Англия и в Америка главно. Следващото ни събитие, съответно третото ни събитие, беше посветено на MTV и вече така бляскавата страна на шоу-бизнеса, на гламурас, на глам рокът и така на по-звездната и популярна музика по това време. Четвъртото ни събитие беше посветено на всички 20 и много жанрове и поджанрове на метала. И петото ни събитие, съответно, беше на тема 90-те години или тази съвкупност, която се получава от вдъхновенията през годините и как хората през този период, който също е така доста социално богат, са преживели и са се изразявали през това време. Може би ще започна с това, казвайки това, нашето сътрудничество с Сдружение Радар, София и Драма Пакт. Техните резиденции, които ние имаме честа да съучастваме, на три пъти направиха тук събития, които бяха изключително вълнуващи. Не просто интересни, а вълнуващи. Това бяха първото гостуване на Максим Швед от Белорусия, Беларус, който представи своето видеоизкуство. Една изключително интересна гледна точка в едно общество. Може би, да, това беше още преди инвазията в Украина, но тогава напрежението още беше във въздуха и гледайки това изкуство, ние наистина потъвахме в един свят, от който ние смятахме, че сме се отдалечили последните 30 години, но който, гледайки тези кадри от Минск, всъщност това бяха проекти, различни негови проекти, видеопроекти, оказа се, че този свят все още е много близко до нас. И така съдбата на артистите от тези страни, в които демокрацията все още се записва с кавички, е нещо, което ни помага добре да оценим това, което имаме и това, което би трябвало да развиваме у нас, за да постигнем наистина една демокрация и едно политическо ангажирано изкуство в условията на демокрация. След Максим Швед, тук при нас беше в рамките на джобния фестивал Дария Пугачова, която представи своите перформанси. Те бяха, да, както и да е, те бяха вече, тя е украинка, те бяха в Украина, предвоенна Украина. Вече беше започнала войната и това беше, вече носеше един друг отзвук. Идея дуже подобається и було б здорово, якби дійсно вдалося зробити ці фонтани. І ще було б добре зробити її в первозданні, коли пелюстки відкривались і закривалися на тей вінокчик, так як в моєму дитинстві. Мені хотілося б, щоб мої внуки бачили те саме чудо, яке бачила колись я. The idea was to make this performance to get feeling, to show people that they can change it. So even that it performance happened, it was important for me, and they all participated, that all showed that they want some change. И така публиката, която идва тук, и артистите, които гостуват тук,
са изключително важни за нас. И защото помещението е малко, ние никога не оставаме дистанцирани, няма и дистанцията на сцена, публика или всичко се случва. Контакта просто е много близък, почти, нали, интимно. И затова много често нашите събития приключват с такъв разговор. Казвам се Янко Велков, Янец, и съм артист на свободна практика. Моето участие е в работата на Ателие Пластелин по проект Арт Портали. Е специфичен жанр, специфичен вид театър и по-скоро създаване на обучение в техниките на този театър, който е, се нарича Форум театър, театър Форум. Да ви обясна. А що стана това? Така. Ходещите ми жокерят, това съм аз. Аз откривам и закривам цялата сесия на театъра като представление. Всичко, хората, които играят, остават в своите роли, в които са. И не излизат, докато не свърши представлението. Това поведение на която би било. И аз съм по средата, защото сме... Да. Чакай, не. Смисъл такъв... Като... Сега в момента. Сега в момента, да. За момента говорим... Да, вие си го представяте и така. Да. Повечето да, начин ми се го представяме. Здравейте, скъпи приятели. Добър вечер. Аз казвам Янко Велков и тази вечер ще бъда водещ, така да се каже, в едно специално представление, което е в жанър форум театър. Вие знаете ли какво е форум театър? Форум театъра е създаден в Бразилия от един режисьор Аугусто Боао като социален театър. Театър, в който актьори коментират социални теми, които са сериозни. Обикновено това са и винаги има общочовешки казуси и поради тази причина много рядко публиката остава равнодушна. Също един чисто политически театър, чисто политически нещо, което в България по една или друга причина, бих казал за съжаление, няма. При нас политическият театър е по-скоро опит за сатира, отколкото нещо, което директно се забива в проблемите на политическото тяло. Юлиан Хаджич и Милена Боговец правят са част от именно такива проекти, които се занимават директно с политически казуси. Reflector Theater, my son, Ma and Pa are going to war, and we won. We had performances in all three cities, though in Leskovac it entailed a minor scandal and police forces, as we've been threatened on social media, first with eggs and then with rocks, and all this gave us a sexy aura of a high-risk performance. Идеята за това събитие дойде, тъй като и двамата с него имаме така навика и желанието, когато слушаме музика, да се интересуваме освен от това, което чуваме, от реалното значение на това, което чуваме, и много страдаме от фактът, че някакси ние, не можейки да се докоснем до корена на едно изкуство, независимо дали то е музика, дали е картина или е творба, поема или нещо друго, ние не можем да се докоснем до истинската същност и до истинският смисъл на съответното произведение. Затова решихме, че тъй като за нас е интересно да разбираме нещата, които слушаме, гледаме и така нататък, може би било интересно и за други хора това. Сега ще си поговорим малко за Англия по време на 70-те години или по време на периода, който започнахме да говорим в края на предишната ни част. Средата на 70-те години е много тежък период за Англия. Получава се една английска голяма депресия,
В този период изключително много заводи и фабрики преустановяват дейност, което води до огромна безработица. Можем да кажем, че по това време Англия започва да прилича на буквално фронт по време на война. Улиците тънат в буклук, превръщат се в сметища, съответно запушват се канали, започват да текат мръсни канали с улиците. Като цяло невероятна мизерия, изключително грозна картинка и пак нека да се върнем към хората, които до този момент са живяли с много надежди, с така много светъл поглед за бъдещето напред. И сега, взимайки това нещо, просто представете как то се слива с пънка, за който говорихме до преди малко. Т.е. за този underground и за този бунт, който носи пънка в себе си и какво може да се случи. Разбира се, случва се една много силна политическа пънк обстановка. Сега ще мина към Джобен фестивал, защото то е моето, как да кажа, моето участие в Ателие Пластелин. Това е един проект, който стартирах през 2012 година, когато се присъединих към екипа на Ателие Пластелин. И си мислех, разбира се, винаги казвам, че наистина тогава не предполагах, че това нещо ще може да има някаква бъдеще. Но ето ни 10 години по-късно, ние всъщност успяхме да създадем един устойчив фестивал, който се случва въпреки финансирането, дали има или няма финансиране, това не зависи. И тази година Джобен фестивал, двете издания бяха финансирани от този едногодишен проект, който говорим. Така че успяхме да организираме една малко по-широка версия на фестивала. За първи път от създаването си този фестивал имаше над 50 участника, които бяха разпределени в 5 фестивални дни. Тъй като сме адски малък екип, 5 фестивални дни, които почти всеки ден започвахме от сутрините, да може да почистим пространството, да го приготвим. Имахме множество работилници, детски работилници, както и за възрастни. До късно вечер, до 2-3 часа, докато затвориме, докато изчистим и приготвим отново пространството за следващия ден, ние в продължение на 5 дни почти не спяхме, но бяхме така много щастливи от факта, че наистина толкова много артисти, това е поне по 10 участия на вечер, бяха осъществени. Те различни, с страшно много различни изисквания. Така, Възкреси Вихрова, професор Възкреси Вихрова не се нуждава представяне. Тя преди 10 години изкочи възкресила от крайно концептуалното в документалното. После може да задавате въпроси как се чувства в документалното, но представи този проект, който не за първи път гостува при нас. Специално този проект е създаден под пандемичните условия, изолация и така нататък. И когато беше написан проектът, разбира се, че се искаха тогава какви са мерките, с които ще преодолеем тази изолация, въпреки това ще имаме художествен продукт. Ние всички пишехме в тази връзка и на мен ми се струваше, че ще започнем нещо, което ще репетираме онлайн, ще използваме целият формат на Zoom историите и след това ще се видим в зала и ще си го довършим като нормално представление. За голямо ме изненада се оказа, че това не може да се случи, поне моята гледна точка е такава. Че изолираното репетиране премахва това традиционно усещане за телесност, което имаме в един репетиционен процес. Аз се влюбих в тази концепция и ми се струва, че театърът, разбрах, че наскоро са започнали да пишете подобни неща, че театърът имаше шанс да разбере нещо ново за себе си, но сега като паднаха пандемичните забрани, ние отново се върнахме в традиционното сценично пространство, по традиционния начин да общуваме, а има нещо друго, което мисля, че ние се опитахме да се докоснем с тези опити. Нося по умите, с
също на нас ни беше много особено владението на видеосподелянето, което ви казах. Това нещо всичко ние трябваше да се учим в движение и се радвам, че наистина го осъществихме. Второто издание на фестивала така също имаше така с 4 фестивални дни. Обикновено фестивал е само 3 дни, петък, събота и неделя, но заради големия брой участници всъщност разширихме целият диапазон на този фестивал. Това, разбира се, много ме радва. Първите ни 12 урока ни просто стримвахме от Ателие Пластелин в Фейсбук, абсолютно, нали, просто защото искахме да се случат. И всъщност тези стримове дадаха една много хубава, ние ги анализирахме и направихме маратони по рисуване в 3 профила. Всъщност ние измислихме един маратон за начинаещи. Мисля, че това е интересното в нашата програма. Точно това, че това е маратон. Тоест, натоварването е максимално. Ами в началото имаше някои моменти много интересни, защото работата с цвят, например, защото аз се занимавам да водя часовете по живопис, работата с цвят е малко страшна. И целта на този маратон, една от целите е да се преодолее този страх. И в края на маратона всъщност той вече наистина е преодолян. Формообразуване и композиция се упражняват и в графичната техника. Това е друг маратон. И третия ни маратон е работа линия и петно, което е съвсем графична техника. Кажи ми сега, как изобщо, да, наистина, как се зареби да работиш в ателието? Как започна цялата? Как се заребих? Ми заради вас, бе. Заради тебе, Светло, и заради Янеца най-вече. Двамата. Не може тук, вика, сме цялата чета, ти вика, не бе къде ходиш. Много, така аз все пак, колкото да не съм достатъчно активен, в началото мисля, че доста помогна да се разработи ателието. Едни разкази на Саша Мануилов, ти ги режисира, ние с Янеца ги изиграхме. Незабравимо беше, тогава играх и с актьор, и с кукла в актьор. И завърши, естествено, вътре започнахме, завършихме и вънка на тротуара, изгаряйки куклата, но тук това е присъщо за това ателие. То е сакрално място, много е мистично, магическо, наистина. И все повече се превръща в такова. Ще кажа малко за личните си проекти в рамките на същия едногодишен грант. Аз тази година, освен че, нали, играх представления, които играх и предишните години, възстанових някои от тях, които не се бяха играли заради ситуацията, пандемичната ситуация, но за първи път използвах видео като някакъв вид театрална медия. И използвах условията, които този проект даваше със своите технически възможности, вече обогатени ателието. Научи се да работя с монтажни програми, сам да монтирам видеята си, включително звука да качвам. Парсифал, на чието проявление вие ставате свидетели в момента, в който чувате това, се характеризира с това, че то не няма претенцията да вижда някаква действителност, а да отбележи себе си върху тази, каквото и да е то, нека да го наричаме канава. Ето това е като един екран. Ние наложихме радиотото върху екрана на действителността с претенцията, че там се осъществи това, за което говори радиотото, а именно Парсифал. И между другото, това двама-трима от нас вече доста напреднахме в това отношение. Може би Светло ще каже повече неща за това, но
аз ги споменавам връзка с моите проекти. Наистина съвсем друго е усещането, когато направиш нещо с камерата, след това дойдеш тук и си монтираш видеото и след това на всичко отгоре го качиш веднага в интернет или пък сам си правиш един лайв. Това са неща, които винаги съм искал да правя, за които ще продължа да работя. Да правя нещо като стрим, радио, стрим, видео, което да се доближава до театъра повече, отколкото до някакъв чат или влогърство. Някакъв вид спонтанно изкуство в стрим. Да кажа първо, че ние случихме самия проект в година, в която всички цени рязко се промениха. И както си мислехме, че може би ще е хубаво да започнем малко по-късно, да пресметнем нещата по-добре, се оказа, че още от януари месец ние бяхме принудени да купуваме всичката техника и всичките неща, защото цените на материалите скочиха рязко. Първото нещо, което закупихме, беше една камера, която в момента снимам с нея. Това е Blackmagic Pocket Cinema 6K. Това е един доста добър апарат, който ни позволи вече качеството на записите ни да бъде в 6K резолюция. А тя дава така огромни възможности да можеш да коригираш цветове, да работиш с кадъра. Това си е наистина професионална кинокамера, която за нашите условия беше така доста необходима. И вече наистина качеството на картината, която излъчваме в интернет, се подобри страшно много. Пространството продължаваме да го оптимизираме. Това е една сграда, която е над 100 годишна, което разбирате каква поддръжка изисква. Освен, че така ремонтирахме тавана, ако може така да се каже, заради инферно, нали, ни се наложи да направим някои реконструкции. Ние, като едни отговорни стопани, си сложихме штора, автоматична, тук голяма рулетна штора, която ни позволява да все пак да бъдем по-отговорни за техниката, която имаме вече тук. За нас също беше важно да закупим един малък пулт, който се нарича Ate Mini Pro. Ate Mini Pro пулт е за видео споделяне. Той позволява да се свържат 4 камери последователно и да можеш да направиш един жив монтаж по време на излъчването на живо. Това в годината, когато беше COVID-пандемията, ни беше крайно необходимо, тъй като имахме няколко представления, които разчитаха именно на точно такъв тип споделяне от няколко камери. И не беше възможно до този момент, всъщност, или беше възможно, но беше много трудно ние да успеем да свържем 4 камери заедно, така че да излъчваме различни гледни точки или пък от различни пространства, както в представлението Инферно. Така че този пулт ни даде една свобода с 4 бутона. Всъщност ние превърнахме нашето ателие в истинска телевизия. Така че зрителя, който ни гледа от малкия екран, да преживява почти същото, разбира се, не може да е същото, но почти същото удоволствие от това да гледа един артистичен продукт. Другото, което погрижихме се за фасадата, дограмата ни е оригинална, 100 годишна дървена дограма. И тя искаше всъщност своята обновяване, реставрация. То си е направо реставрация. Едно пространство, което е нашето и бекстейдж, и място за преобличане, и офис, всичко на куп. Там се обзаведохме с изцяло ново обзавеждане, как се казва, такива шкафове, рафтове и така нататък, бюро ново, където, нали, на което правим монтажите на нашите филмови продукции, които вече също станаха традиция. Разбира се, взехме компютър, който
който да може да обработва такъв тип видеа, защото беше този лаптоп всъщност ни позволява да монтираме 6K видео, защото това е много тежък материал и хората, които се занимават с кино, знаят, че е страшно трудно да работиш, с такъв материал. Така че на нас ни трябваше един наистина добър компютър, който да може да изпълнява тези функции, както и да не блокира по време на живите записи, разбира се. Вече, пак от техническата гледна точка, закупихме и една много интересна камера. Тя е 360 градусова камера, с която вече повечето от събитията, които излучваме в Ателие Пластилин, всъщност тя не е за наживо, тя по-късно може да се, качи материала. Но той позволява зрителя да управлява гледната точка, да вижда различни точки от Ателие Пластелин. Като върти в наживо в YouTube, може да вижда всичките страни и гледни точки на 360 градусовото заснемане. Това е много полезно при изложби, при неща, които се развиват в двете ни помещения, така че зрителя да не загубва. Затова тази камера, поставена на определено място, всъщност ни дава една 360 градусова панорама. Също по време на дискусии, когато публиката участва, например, в джобен фестивал, всъщност тя е много полезна, така че можеш да видиш, и въпросите на зрителите, и същевременно отговорите на, хората, които, с които дискутираме. Това беше на спални места и, Симона Николова, която направи свой концертен дебют при нас. И след това продължихме с традиционното си сътрудничество с Strawberry Fins. You changed the structure. Един отделен проект на двама от членовете на Strawberry Fins, Мален Маленов и Александър Евтимов Шаманчето, който се казваше Някакви хора през април, който беше много интересен, отново така леко underground, приятен импровизационен експеримент. Друга група, когато говорим така за по-успешни и близко до понятието за комерциалност, група беше La Minor, която дойде тук по време на квартал фестивал, който ни участвахме и тази година. И отново ателието така отвори вратата, за да може една публика от 50 човека да гледа и да слуша концерта. И отново надхвърлихме своя капацитет, което е радващо. Наистина ателието става нещо като разтегателно място, както беше с откриването на тази изложба. Не ги спира хората това, че не могат да се съберат. Излизат навън, връщат се, слизат долу в подземията, пак се връщат и така нататък. Тоест нашата площ се увеличава, за да побере всички. Така беше с концерта на La Minor. Друг концерт, сега гледам си тук записките. Да, един много интересен концерт края на годината в рамките на, един пак коледен базар, организиран от Мия Момчилова, който се нарича Изключително подредени звуци, самия базар, но той беше центриран около един концерт на Ана Бо и Елица Алексиева. Един който концерт, въпреки че имаше такава функция, откриваща функция за тази изложба, всъщност се оказа един много сериозен концерт. Едно медитативно изживяване. Изненадващо, в хубавия смисъл на думата, отнасящо събитие. Така че може да кажем, че не само по-комерциалните, но и по-авангардни форми имаха, нали, присъствие при нас. Нашата година беше доста натоварена. Може би една от
първите години след COVID-а, когато почти нямахме празен ден, в който и дори ние не можехме да си осъществяваме. Или ако можехме, то трябваше да ги разместваме нашите си собствени събития, което нас много ни радва, защото явно в, има желание, има творение. Разбира се, пак ще кажа, доста от нещата са финансирани от Национален фонд култура по различните програми и ние се явявахме като някакъв вид артистичен хъб, където хората можеше да представят своите продукти. Вече и с техническата база ние имахме вече възможности да го направим, да го представим вече по-добре и сме по-търсени в именно тази си част. Аз пак казвам това, тези форми, които изследват живота и не дават едно, как да кажа, опаковано изкуство, готово за консумация, дават едни проекти, творби, които са изключително отварящи очите за неща, които ние не знаем. Дали това ще са, нали, българите в Бесарабия, дали това ще е гладомора на същите българи в Бесарабия, дали това ще са тези мюсюлмански общности в България, за които знаем толкова малко, които, нали, Владимир Андонов представи, той два проекта, един беше точно този. Ние сами не знаем с какви общности живеем в България. И най-хубавото за мен като водещ е безценно това, че аз по задължение някакси, но се потапям във всеки един от тези проекти и така и го преживявам. И мога да кажа, че изключително вълнуващи моменти имаше. И потресаващи даже. Гладомора в Бесарабия беше нещо, което аз не знаех и което така беше разтърсващо. Това е. Беше много успешна година. Много богата. Буквално нямаме свободна седмица. Всичко ни е букнато. И сега, и тази година продължава по същия начин, с месеци напред да са запазени за изложби, за представления и за концерти тук, пространствата ни. Мисля, че ние в организационно отношение така скочихме напред, защото все пак това са сериозни проекти. Самото тяхно управление изискваше ние да си разпределяме задачите, да следим календара, да следим дейностите, отчитането на дейностите и така да играем в един по-голям залог. Мисля, че се научихме да управляваме едни по-силни проекти, което също е много добре, много важно.